Да кажеш няколко думи за себе си. Как се казвате? Значи, къде сте? Казвам се Елжбета Станева, от Краков съм. Варна живея 43 години. Да, занимавам се с търговия от 23 години. Какво друго да кажа? Доволна съм от това, че живея тук. Харесвам климат, харесвам... Да, именно сега ще минем към конкретни въпроси. Да. Какво ви доведе във Варна и какво ви задържа тук? Какво ми задържа? Значи доведе ми мой съпруг. Съпруга ми е българин. Какво ми задържа? Просто хората, с които живее, приятни, сърдечни. И как се запознахте с него? Бях тук на почивка. Неочаквано останах. Това беше планирано заминаване за Полша след горе до 1 година престой тук, но харесва ми и така. Да, и вторият въпрос е как възприемате живота в България в сравнение с Полша? Какви прилики и разлики усещате в ежедневието и културата на хората? В ежедневие, струва ми се, не мога да покажа абсолютно точно, защото аз там не живея, то, което наблюдавам, отивайки по работа в Полша, то всичко ми се вижда много красиво, нали? Но може би не е толкова чак красиво. Да речем, пенсиите тук за пенсионери несигурно е по-изгодно да се живее там, отколкото тук. То нагледно може да се забележи, че по-добре живеят. Освен това, как да кажа, по-подреден живот. Да, абсолютно по-подреден живот. Подреден. Друго, повече ми харесва в Полша то, че селата са пълни с млади хора. Живота върви, а тук е всичко пусто просто. И само възрастни. За второто мога да се съглася, за първото не мога да кажа. Не знам. Мащабно имате наблюдение? Аз така имам наблюдение. Може би в различни региони на Полша е различно. Все пак Полша е голяма страна. Нали? Може в този регион, где аз... Да, по-южна, може и така. Източна е по-зле, вероятно, но аз не познавам тази част. Добре, бих искал да ви попитам и все пак като поляк в България, дали се чувствате добре приета сред българите и дали понякога не усещате някаква дистанция? Не, абсолютно не. Исках даже да го кажа, че от началото бях добре приета. Нямах никакви усещания за дистанс просто. Абсолютно. Нямах така ситуация да се чувствам зле. И в последствие пресече? Може би това и след това получих хубава работа. Аз работих в Полски културен център и контакти с българите, преди всичко с българи. Нали, може така... Не знам, вероятно това е причина, че остана. Окръжението ви да, окръжение, да. Не е все пак свързан с много ходене. Да. Така мисля. Така останах и съм доволна. Не съжалявам, че съм останала толкова. Това е хубаво да се чува от хората по вас. И всъщност централната тема на проекта е Владислав III Варненчик. Да. Какво значение има за вас? Смятате ли, че спомена за него е жив в Полша? Да. Въобще за тази династия Ягелони много се поддържа се винаги спомени за тези години, гдето баща му... Тази така наречена битка на народите, учи ли се в училище? Да, разбира се, да. Добре известна. Да, така че, да, поддържа се. Тази тема се повтаря просто. Има ли нещо последен въпрос, което бихте искали българите да знаят или да разбират по-добре за Полша? И за хората, естествено, в Полша? Не мога да се сетя. Което не се разбира или не се знае, може би дори също. По принцип българи и поляци доста се разбират.
Абсолютно такова е наблюдение мое от години. Социализма със сигурност е бил добра среда за абсолютно. Не мога да кажа какво евентуално. Нещо, че е загубено от социализма, може би Варшавския договор се разпадна. Не се сещам просто. Не. Това е чудесно. Не знам. В смисъл, че няма какво да наваксваме в най-общо. Не се сещам за не. Говорим близки езици. Да. Нещо, което искате да добавите от себе си? Как да добавя? Примерно художниците, артистите, с които правят тези чудесни бижута, поляци ли са всъщност? Да, при мен е само полска бижутерия и наистина е харесвана от българите. При мен клиенти са 99% българи. И лятно време някой чужденец, ако се появи. Това е. Иначе харесват и наистина в Полша има много хубав. То сектор изработка на бижута, особено с хлибар, е на високо ниво. От Краков ли са? От Гданьск, не само от Краков. От Гданьск е... Да. Аз зареждам главно от Гданьск, но от Краков също зареждам. Така че бижутерия я харесва тук. И качеството е много хубаво. А винаги ли сте били на този адрес? Да. Значи